Той ли беше Янг Стрит? Да. Най-дългата улица в света. Тук. Значи 650 метра и завиеме наляво. Сложат трябва да минат вляво. 600 метра. Окей. Continue 450 meters. Then Още turn кажеш. left on Shepherd Avenue West. Шепард Авеню. Окей, Уест. Да, Тази не е Шепард. Шепард. Не е тая. Тази е Да се... Това е, Пойнт. Into 150 meters. на Turn left следващата. on Shepherd Avenue West. На следващата. Те сигурно ме гледат, викат, то скъпе лудия дет снима. Сними за Холивуд филм. Те тук дали снимат на тази улица? И виж, горе се вижда и горе се вижда и самолета, като ми дава. Отгоре се смее, словно да е бесен, а гъза му да е тесен. И тук е Шефърд. Роди ни него глупости. Записва ми. Ей, слушай. Да не ме Turn пускаш. left on Shepherd Avenue West. Няма да ме пускаш в интернет. Няма. Ще пусна, ама там, дет никой няма да намери. Гледай, тук Мерцедеси как са. Да, Мерцедес си карат хората. Хонди, Монди, Лексуси. То Хонди всеки кара, ама Мерцедес не всеки. Да. Лексус не всеки. Шепард Авеню. И тук те няма минаване, брат. Точно не даде сигурно То ще ни даде, ясно, ама. Среща виж каква сграда направили. Правят. Футуристична. Who made your ex today? Бати лудницата той Торонто. Аз няма да минавам. Можеше да минеш. Еми, не се сети. Ай, ще бъдеш културен. Ще бъда културен за